Казвам се Красимир Кръстанов, уча в Софийския университет право на Европейския съюз и в момента съм на стаж в Немечек, България. Реших да кандидатствам в стажантска програма Empower, защото тя дава възможност на млади хора като мен да се реализират в частния сектор и да добият ноу-хау, което в други фирми не е възможно. Аз избрах да бъда стажант в Немечек, защото това е една от водещите софтуерни фирми в България и тя предоставя невероятен шанс да видиш от първо лице какво е реално да правиш бизнес в България на високо равнище. По време на обучението в Благоевград аз научих, че мога да работя в екип с нови хора, в нова ситуация и на ново място. По време на стажа си в Немечек аз успях да приложа наученото от Благоевград, като към това добавих и възможността да работя в екстремни ситуации, когато е необходимо. Ние сме компания отново, която винаги търси младите хора и виждаме, че в Empower имаме един надежден партньор, с който заедно може да растем и да се развиваме и съответно заедно да откриваме нови таланти и да бъдем все по-успешни.